Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Ще има ли решение на конфликта в Нагорния Карабах? Днес ще говорим с посланника на Армения в България. Това след малко. Започваме с фокус върху Балканите. Едно дело, продължаващо от 2015 година, събра множество хора в центъра на Атина днес. След няколко часово заседание, апелативният съд постанови, че неофашистката партия Златна Зора е организирана престъпна група. Нейни членове са обвинени в убийство и преследване на чужденци. Хиляди гърци приветстваха решението на съда днес, а между анархисти и полиция избуснаха сблъсъци. За блиц коментар от южната ни съседка, сега ще чуем Катя Пеева. Катя, здравейте! Как се възприе тази присъда, която чухме днес след колко години от 2015-та? Добър вечер от Гърция. Днес действително исторически ден. Както за Гърция, така и за правосъдието. Апелативният съд постанови, че Златна Зора е престъпна организация. Всички депутати участвали в нея. Също с обвинение, като 7 от тях са обвинени за организиране и ръководене на тази престъпна организация. Предполага се, че те ще получат около 15 години присъди затвор. Партията Златна Зора съществува отдавна, но тя увеличи влиянието си в Гърция в годините на икономическата криза, нарастваща безработица и масово навлизане на нелегални мигранти тук, като за първи път през 2012 година успя да влезе в парламента, и то с 21 депутати. 2015 повтори успеха си, но на последните избори 2019 не успя да влезе в парламента. Лидер на партията е неонациста Михал Оляков. Избиратели на партията, това са бивши военни, полицаи и много млади хора. Терен за влияние партията намери сред младежите, студентите, които политически не препознаха в тези трудни за Гърция години традиционните партии. Решиха, че е по-модерно да си против всичко и против всички. И гласуваха за Златна Зора. Да, но тази партия, знам, се свързва с убийства, с репресия на чужденци, и дори лидера на опозицията Ципрас заяви, че присъствието на прогресивните сили в този процес е ангажимент към бъдещите поколения. Да, именно разследването срещу партията започна след убийството на рапъра Фисъс, който беше с явно леви убеждения. Те преследваха чужденците, имаше физическа разправа дори с политически противници, и за това бяха 68 са обвинените по това дело, като някои от тях са участвали и в други престъпления. Разбира се, всички очакваха в един момент произнасянето на тази присъда. Освен това се установи по време на разследването, че те дори са организирали военни лагери за младежи, подготвиха си екипи за нападение, и за това бяха първо осъдени, както каза днес премиера на последните избори, а след това днес гръцкото правосъдие ги осъди. В същото време е много важно. Днес студентите носеха плакати «Никога повече фашизъм в Гърция». Благодаря ви, Катя. Това е важно послание, с което завършваме. Катя Пеева от Гърция. Сега вижте по-важното и от други точки на света накратко. Не стихва конфликтът в Нагорния Карабах. Съобщава се за бомбардировки през цялата нощ в столицата на самопровъзгласилата се република. Няма данни за жертви. Армията за отбрана на Нагорния Карабах е предприела контранастъпление и напредва в северна посока. Половината от населението на отцепения анклав е разселено, алармират представители на сепаратистите. Положението в Нагорния Карабах беше обсъдено в телефонен разговор днес между руския президент Владимир Путин и азербайджанския му колега Илхам Алиев. Путин се обяви за бързо прекратяване на огъня и диалог, но изрази съмнение, че конфликтът ще приключи в скоро време. Нов случай на COVID-19 в Белия дом. Старши съветник на Доналд Тръмп също е заразен. Стивън Милър е бил изолиран през последните 5 дни, а резултатите от тестовете му са били отрицателни до вчера. Така потвърдените случаи на заразени от обкръжението на Тръмп вече са 17. Същевременно състоянието на американския президент се подобрява, а самият той изрази нетърпение да се изправи срещу Джо Байден на втори дебат. Кандидатът на демократите обаче заяви, че ако Доналд Тръмп продължава да е болен, дебатът трябва да бъде отложен.
Тази вечер е вице-президентският дебат между Майк Пенс и Камала Харис. От съображения за сигурност, между тях ще има преграда от плексиглас. Французойката Мануел Шарпантие и американката Дженифър Даудна бяха удостоени с Нобелова награда за химия. Високото отличие на Кралската шведска академия на науките е за създаването на генетичната ножица. Шарпантие открива молекула, използвана от някои бактерии за защита чрез разделяне на заразена ДНК. След това тя обединява усилията с Даудна за пресъздаване на тази дейност, подобна на отрязване с ножица. През 2020 няма да има церемония по награждаването. Медали и дипломи ще бъдат връчени на лауреатите или от служители на шведските посолства в различни страни или от носители на предишните награди. Силната подкрепа на турския президент Ердоган за Азербайджан в конфликта за Карабах отделя Турция от другите големи държави и тревожи съюзниците от НАТО, които настояват за прекратяване на огъня. Това твърди в коментар днес агенция Reuters на фона на неспиращи новини за военни действия. Знаете, точно преди седмица говорихме тук с посланика на Азербайджан у нас. Днес представяме и другата гледна точка. Ще разговаряме с негово превъзходителство Армен Едиргян, посланик на Република Армения в България. Good afternoon, Your Excellency. Здравейте, ваше превъзходителство. Да започнем със следното. Ясно е, че сраженията продължават и в момента, но информацията се различава. В зависимост от това, откъде идва тя според вас, каква е ситуацията? Благодаря ви. Вече 11-ти ден продължават тежките сражения по цялата фронтова линия от север на юг. Имаше нападения на азербайджанската армия наскоро, които са насочени към южния сектор на фронта. Вчера след обяд започнаха тези военни действия и интересното е, че съвпаднаха с посещението на турския външен министър Мехмед Чавушоглу в Баку. Защитниците на Нагорния Карабах се отбраняват. Азербайджанската страна до сега не успява да получи стратегическо предимство. От друга страна обаче, Азербайджан твърди, че те отговарят на агресия от страна на Армения. В едно от интервютата си в България доказах, че има сериозен проблем с доверието на това, което се казва от тяхна страна. Второ, ако погледнем какво стана на 27 септември сутринта, това е началото на агресията, аз като журналист искам да ви попитам, как стана така, че започнаха престрелки и турската агенция, турска новинарска агенция има свои хора на фронтовата линия. Това е един типичен заговор. Това ми напомня на подобни инциденти от историята на 1 септември 1939 година, когато Германия напада Полша и обвинява Полша в агресия. Това е един много елементарен пример. В случая Азербайджан започна агресията срещу Нагорния Карабах. Да, участието на трети страни, на трети държави е много важен въпрос. Както знаем, президента на Турция призова Армения да се изтегли от азербайджанските територии. Как ще коментирате? Искам да обърна вниманието ви на два основни въпроса, без да навлизаме в много подробности, защото времето ни е малко. Първо, Турция,
Today's Turkey, which predecessor Турция, такава каквато е тя днес и чието предшественик беше от Османската империя, но тя извърши геноцид срещу арменския народ. А турският президент сега се опитва да казва на арменците какво да правят, но той няма морално право за това. This is first. Това е първо. Second, there is Второ. Indeed, there is a growing fear Нарастват опасенията, страховете, притесненията в международната общност about the risk of the, във връзка с spillover of the conflict. Рисковете този конфликт да се разпространи. For instance, например, today, Iranian president Иран, президента на Иран се обърна към президент Алиев. We have few lines from his conversation, but we know that the Azeri shells on the southern part of the sector of front line has been already falling on Iranian territory, which is on the other side of the Arab Spring. Това е от другата страна на реката. So this is a clear, clear example or clear omen. Of the danger of conflict, ясен знак колко опасно е този конфликт да се разшири. Трето и може би най-важно, участието на чужди терористи, чужди бойци, наемници от Близкия изток, които вчера бяха споменати от директора на външната служба, господин Наришкин. Той ясно каза, че Султан Мурат и други организации участват. Няма да бъде преувеличение, ако кажем, че този регион в момента се превръща в предната линия на борбата срещу международния тероризъм. Ясно, но има и гласове за независимост на Нагорни Карабах. Каква е вашата реакция? Дали това ще е решението? Много добър въпрос. Благодаря ви, че ми го задавате. Азербайджан и Нагорни Карабах по-скоро гласува своята независимост през декември 1991 година, почти преди 30 години, с референдум. Тогава хората от Нагорни Карабах единодушно гласуваха за независимостта си. Позицията на Армения беше да подкрепи правото на самоопределение на хората от Нагорни Карабах. Като се има предвид каква е трагедията, която се разиграва в района, няма друг изход. Ако има други възможности, тези хора могат или да станат независими, или да се стигне до етническо прочистване по време на война. И ООН, Европейския съюз призовават за решение за спиране на сраженията, но като че ли на място това не става. Какво е възможното решение? Конфликт да не се превърне в постоянен, както е в Близкия изток. Армения подкрепя международната общност и каузите, които тя отстоява, групата от Минск с съпредседателите и които искат да се водят преговори без предварителни условия. Ние обаче не сме чули от страна на Баку някаква реципрочна реакция. Мисля, че международната общност трябва да притисне Азербайджан, за да се върнат те отново на масата за преговорите, да се прекрати войната, да се прекрати обстрела на градове, на цивилни, на гражданите и градовете в Нагорно Карабах, като Степанакер, Шуши, Габрут, Мартунек. Има огромни разрушения.
в района. Днес има 21 жертви сред цивилното население и 99 ранени. Така че това е едно грубо нарушение на международното хуманитарно право. Когато говорим за бъдещето, президент Алиев каза, че тези хора, арменците, трябва да живеят в Нагорно Карабах, но да получат своята независимост. След толкова много кръвопролития и насилие, на което сме свидетели там, Нагорно Карабах трябва да получи своята независимост. Благодаря ви за това, че бяхте гост в нашото студио. Франция се опитва да се справи с втората вълна на пандемията от COVID-19 с нови ограничения, които вече са в сила и в столицата. Баровете в Париж са затворени, а ресторантите работят при строг санитарен контрол и с намалено работно време. Ще се повторят ли там примерите от Марсилия, където още преди седмици изпитаха на гърба си подобни мерки? Вместо да се починат, някои от собствениците на ресторанти преминаха в нелегалност. Вижте повече. Този ресторант в Марсилия очаква клиенти, които няма да видите. Ресторантите отварят тайно. Приготвяме гарнитура, зеле, полента. Собственикът на ресторанта е решил да не се съобрази с разпореждането да затвори за две седмици. В последно време мерки и ограничения непрекъснато се променят, но това носи нестабилност за бизнеса, особено ресторантьорския. По време на първата карантина, която продължи 2 месеца и половина, нямаше бунтове, нямаше притеснения. Сега затвориха 2 града във Франция, но защо не Париж, Лион, Тулуза? Тази несправедливост е неприемлива. Собственикът е наясно с рисковете. Очаква го глоба от 135 евро и 1500 евро в случай на повторно нарушение. Най-крайните санкции предвиждат затвор и административно прекратяване на дейността. В началото бяхме изненадани, но после приехме и подкрепихме идеята. Така се прави в екип. Не става дума за безотговорност от наша страна. Правим каквото трябва. Не намирам разлика с използването на обществения транспорт. Ние поне осигуряваме разстояние от метър между масите, за да е комфортно на хората. За обяд ресторантът очаква 10 клиенти. Други ресторанти дори не се опитаха да се крият. Госпожо, трябва да напуснете, защото затваряме заведението. Добре, добре. Наказанието в този случай е глоба от 135 евро и устно предупреждение за собственика. Българската лодка Неверес достигна благополучно до Карибския остров Барбадос. Стефан и Максим Иванови прекосиха Атлантически океан само с гребане и заминаха с лодката, която построиха сами над 8000 км. Двамата бяха сред океана цели 105 дни. Когато отплаваха на 14 юни от Португалия, Максим беше на 16 години, което го прави най-младия океански гребец в света, успешно прекосил океан според официалния регистър на океански гребни експедиции на Ocean Rowing Society. Това плаване е и първата океанска гребна експедиция за България и първото прекосяване на Атлантически океан с гребна лодка от изток на запад през сезона на ураганите. Каузата на пътешествениците е да окуражат повече хора да станат доброволни донори на органи. Знаете, че над 1000 души в България чакат за различни видове трансплантации. Имаме обещание, че ще можем да говорим с екипа в следващите дни. Вероятно ще можете да ги чуете и в посвета и у нас. С това ви казвам довиждане и приятна вечер. До утре. Сега останете с България в 60 минути.